Здравейте, госпожо Спиридонова и всички от моя клас. Днес ще ви япвам за CPU-то и как работи то. I'll be yelling out gang gang. Holy Are you fuck. gang bang? Shut the fuck up. Nope. Нека почнем с най-обвиес нещото за как служи CPU-то в компютъра. CPU-то е главната част на компютърната памет. Технически не е памет, рамта е памет, но все пак. Най-лесният начин да обясня CPU-то е... нека просто ви покажа. Номер 1. 1 и 0. Number 15. Burger King foot lettuce. Едното и нулата са най-лесният начин да обясня как работи CPU-то. Може да не се разбира сега, но след малко като го обясня, ще make sense. Код, който състои само от 1 и 0, се нарича binary код. Binary кода е код, който CPU-то използва. Както вече казах, 1 и 0 са числата, които използва CPU-то. CPU-то използва тези чипове, които се използват за хващане на ток. Има два вида ток, силен и слаб, според зависимост от какво CPU имаш. Те означават различни неща, но да вземем на Intel CPU-тата като пример. На Intel CPU-тата използват много прост начин за писане на binary код. Ако е слаб ток, е 0. Ако е силен ток, е 1. Пише код за по-малко от милисекунда. Колкото повече чипове има, толкова по-бързо пише кода. С този binary код, който пише, се използва за буквално. Играеш Minecraft, binary код. Използваш Google, binary код. Даже на Виолета най-добрият приятел е binary код. Говоря за Character AI, разбира се, тя няма истински приятели. Това за binary кода... Мисля, че друго няма. Мога да ви разкажа за госпожа Спиридонова колко е така да е хубава, ама това за друго видео. И като финал за това в пик видео имам един специален гост. Специално за госпожа Спиридонова. Става, госпожо, аз съм Николай Пангев. Специални поздрави от мен и пишете на една щица, моля. Моля ви, госпожо Спиридонова, тази щица ми трябва. Дневника ми е kinda homeless.